Взела съм си специално индийския пръстен, който си мисли, че е марокански, но не, това е една друга виж, тема. Вижте размера на пръстена. Той е половината и ръка. Половината ми ръка. Обаче, да. Може да е бил част от съкровището от Златния храм. Нищо не се знае. Като един истински телец, мен съкровищата и скъпите неща и лукса много ме успокояват и ми действат добре. Предполагам, че и на зрителите ще подейства така. Затова ще се пренесем в Индия, наистина на едно великолепно място. Но нека да видим едно видео преди това. В един свят с хилядолетна история, с множество хора и култури, идеята, че останки от древно познание лежат заровени в гънките на времето, е неоспорима. Едва ли има човек, който да се съмнява, че древните тайни са навсякъде около нас. В недрата на Земята, в космоса, в ледовете на Антарктида, в пирамидите и Сфинкса. Една такава енигма е храмът Шри Падманабхасвами, известен като най-богатия храм в света. Това е древен хиндуистки храм, посветен на Вишну, по-специално в позата му Ананта Шаянам. В тази поза Вишну е изобразен в състояние на съзнателен космически сън, лежащ върху тялото на змията с пет качулки Адишенан. Първоначално храмът е построен през 6 век и по-късно допълнително разкърсен от кралете на Траванкор след 10 век. Това е един от 108-те центъра за поклонение във вайшнавизма. През 16 век са направени структурни допълнения към него, когато е построен неговият богато украсен гопурам. Но отвъд това, този храм крие мистериозна тайна врата, която никой не може да отвори до ден днешен. Легендата разказва за прокълната стая, запечатана с митичната мантра Нагапаса, всяваща страх от тежки последствия. Какво се крие в подземията на този златен храм и защо никой не смее да отвори шестата врата, предстои да разберем забранени истории с Джуджи сега. Джужи, преди да започнеш, искам да поздравя редактора ни Надя Тони, която изчете този текст. Вие чухте ли какви думи имаше вътре? Времето. Гънките на времето ми е любима метафора. Да. Но аз мога също да го кажа. Падманабхасвами. Даже го казвам по-добре, но това е друг тема. Цяла сутрин репетирам пред погледал. Давай натам да разказвай. Действително, ако си представим несметни богатства, ма наистина несметни, огромни златни кюлчета, огромни златни тронове, инкрустирани с всякакви скъпоценни, по-скъпоценни камъни, бижута, видяхте и моето бижу, оттам, шакувам се, разбира се, просто невероятно изобилие от какво ли не, е тогава просто наистина говорим за най-богатия храм в света и това е храма Падманабхасвами в Керала, Индия. И той наистина целият златен, отвън е инкрустиран с произведение на изкуството, целият. Направен е, както нали, и в началото споменахме, от кралския дом, владетеля на кралския дом Траванкор, който всъщност го подобрява и доста повече разкрасява през годините. Интересното обаче, че той е построен на място, на което се казва, че преди 3000 години преди Христа на това място е бил домът на бог Вишну. Така че мястото вероятно не е избрано случайно. Това е изключително сериозна постройка за онези далечни времена през 17 и 18 век. Наистина такива високи сгради и постройки не е имало. Той е бил висок 31 метра и наистина е украсен отвън и отвътре, както ще разберат нашите зрители, с произведение изкуството, скулптори и целият бил облицован в чисто 24 каратово злато. Сега, това е външната част обаче на най-богатия храм в света. Какво се крие обаче в неговите подземия? Това е нещо, което и до ден днешен вълнува хората, както виждате и ние се вълнуваме тук в нашето предаване и в рубриката Забранени истории с Джуджи. Всъщност легендата разказва, че Раджа Мартанда Варма там си е криел в подземията на този храм, си е криел съкровищата, които са били също така несметни, които са събирани от различни богати фамилии в Индия. Това е едната легенда. Другата легенда е, че по време на война кралската съкровищница е била докарвана там, за да може да бъде предпазена и скрита. Третата, която според мен може би е така логична е, че когато богати търговци са минавали през този щат и през този град, където се намира храма, са оставили различни такива богати, много скъпи подаръци за бог Вишну. По-скоро това наистина ми се струва по-вероятната причина. И така в годините, във вековете са се натрупали наистина несметни
богатства. Сега, 47-ма година това кралство Траванкор престава да съществува. Тогава Индия получава своята независимост. И само, че този храм остава да бъде контролиран и да бъде управляван от фамилията Траванкор. И сега, кога става известен за света? Това се случва през 2011 година, сравнително скоро, когато всъщност един адвокат индийски подава жалба в съда, че храмът е абсолютно зле управляван, че много от нещата, които са, нали, съкровището, което е седяло там, са откраднати. И тогава, да, правителството решава да започне да изследва как седат нещата в действителност. И тогава се оказва, че в подземните на този храм има 6 стаи, които са намурирани по латинската азбука ABCDEF. И фактически първите 5 стаи са отворени и наистина светът ахва от огромното количество скъпоценности, които са се крили в тези подземия през тези всички години. Наистина са намерени златни монети от почти всички династии и републики, държави, хилядолетия, векове и така нататък. Какво ли не? Наистина какво ли не? От скъпо по-скъпо, така че това нещо наистина изумява света. То е оценено на някъде около 22 милиарда долара. Това наистина е голяма сума. Да. 22 милиарда, да, 22 милиарда долара. Сега, любопитното е, че шестата врата никой никога не успява да отвори до ден днешен. Верко каза, че има приятели в Люлин, те може. Еми, дай да ги пращаме. А пробвали ли се с Сезам, отвори се? Чакай да разберем сега. Не, чуй как може. То историята, между другото, поне легендата е малко Сезам, отвори се, защото се казва, да, че тази... Първо, тя е самата порта, тя няма нито ключалки, нито брава, нито панти, нищо няма. Херметически се оказва, че е затворена. Сега твърди се, че е затворена с едни определени мантри, които ги пеят едни висши жреци. Тоест, пейки тази мантра, ти така променяш пространството от звуковите вълни, че то херметически затваря тази врата. И тя може да бъде отворена пак от някой по същия начин, със същите звукови вибрации, със същия глас. Сега казват легендата, че ако някой се опита друг да пее тази мантра и да се опита да отвори вратата, това няма да стане. Даже напротив, ще отприщи огромно количество злини, които няма да бъдат само за храма. Там ще бъдат за цялото човечество. Сега, до ден днешен не се е намерил човек, който може да прочете и да изпее тази мантра. Вярващите в момента там, религиозни водачи в Индия, смятат, че съвсем скоро ще се роди едно дете, което ще може да изпее тази звукова мантра, тази вибрация и да отвори вратата. Истината обаче, че през годините са правени опити да се влезе. Първо е имало една експедиция, която е била 1908 година, в началото на миналия век, и тогава казват архивите, че хората са избягали с паника, защото вътре е било пълно с кобри. По-късно пак е имало... Заправих коя година беше, 31-ва, пак началото на миналия век. По същия начин тази експедиция се оказва абсолютно неплодотворна. Сега много хора вероятно ще си помислят защо в съвременния свят, когато имаме свръхтехнологии, можем всичко да правим, никой не се намесва. Явно наистина е нещо, което не трябва да бъде отварено. Самата врата има няколко предверия преди да стигнеш до нея. Оказва се, че през годините наистина са правени опити. Се е стигало, нали, трите препятствия преди това са преодолявани, но когато стигнеш през самата врата, вече няма как да я отвориш. Тя е великолепна по своята красота, с две огромни змии, които казват, че всъщност това са пазителите на самия бог Вишну. И да. Затова и не може никой да я отвори. Може би не е дошло времето да се разбере какво има вътре. Да. Вероятно ще се случи. Чакаме това детенце да се роди. Но... Само да кажа, че ни се роди скоро детенце. Да, може да. Знае ли човек? Дълга за всеки момент. Ако наследи моята музикалност, твърде възможно. Твоята музикалност ще наследи трупът. Моята красота ще наследи също така. Шегуваме се. Така е, слънчите, ти местиш скали с пеенето си. Откъртваш пластове от земята. Ама така, значи, направо много ме разсейвате, ами аз не знам вече какво говоря. Не знаеш, да. Има официален...
разляхи вода, това е на пари, нали знаете? Така, има и официален опит да се отвори вратата и това е през 2012 година и както ви казах, тогава се стигат до първите три врати. Гледай как ме гледа. Само Жоро гледа умно, вие не гледате. Аз не довиждам малко. Не успява. И действително, до ден днешен тази врата никога не е отваряна. Ето е как изглежда. Тя наистина е впечатляваща, огромна и много красива. Така че другия въпрос, който обаче в момента занимава властите в Индия, е какво да се направи с вече намерените съкровища, защото, както ти казах, те са наистина оценени на много голяма това сума. Това ще помогне много на всички индийци. Те че са много-много, ама все пак 22 милиарда. Едната от идеите е наистина да се помогне индийската държава, да помогне на щата, който е доста беден, но там наистина в Индия бедността е повсеместна и голяма. Другата идея е, даже повечето хора, виж колко е странно това, повечето хора в Индия смятат, че тези съкровища трябва да останат собственост на Бог Вишну. Те са си негови и не трябва да напускат храма по никакъв начин, колкото и да са бедни, колкото и това да може да помогне те да живеят по-добре. Джуджи, знаеш ли, че стриптизьорите в щатите ли беше? В Лас-Вегас. Синдикат вече. Те са към синдиката на артистите. На театралните актьори. Аз сутринта, между другото, ви слушах, че някъде около 15 минути говорихте за стриптиз и само да ви кажа, че никакви щати, никакви 5 лева. Истинските и най-добри стриптизори в България са моите стриптизори. Това са Лео Бонеков, Ненчо Илчев и Вазил Гранчаров и тяхната менторка, сеньора Конти. Ти си Джуджи Дейлс. Да, ти си Джуджи Дейлс. Кога могат да дойдат хората на един стриптиз? Да, съвсем скоро на 23 октомври в театъра от сам канала, така че елате да се насладите на нашите добри стриптизори. Те че не в някакъв синдикат, сигурно на актьорите? Мани, те ако правят синдикат, твоите стриптизори няма да ти е много добре. Иначе следете програмата. Пътуваме непрекъснато нагоре-надолу. Да, така е. Няма да ми кажеш другата седмица какво си няма да ти кажа, ще те държа в пълна мизерия и тайна. Нали забранени истории, как ще ти кажа? Нищо не казвам. Една реклама, продължаваме. Чакай, че не можеш да иземеш думата никой. Една реклама, а може и да реши да пее, което ще стане страшно. Давайте тази реклама, колеги. След това и светлето ни чака. Иначе детето е застраховано от хъм.